О, ей, баса е добре, всеки до мен се смей. Влизам и викам Роне, за тук ще извади нещо за окей. Някой ще извади и после на Роне защо се обади, защото знае как се рутя с ради. И ти си той, дето постоянно ще ми вади. Не знам дали сте ми познати, обаче авера ти отново е между кръга ти и жена ти, защото пак караш Мазерати и отново се е бал с тъпите депутати. Брат, какви дебати, не знам как да се запознам. От начало не, някакви нинджи брадати приличат ми на Шао лигата. Роне влиза и си маха лигата, защото на путката и влиза в дигата. Искам да ти кажа, тук стана ебати правата, ебати кривата. Майната тук всички ви разбива. Има уличка от Малдивите и той пуши там сталактидите и скаридите, мидите. Обичам всички да медитирате, докато ме слушате се насирате. Тук вкарвам малко муза, ще надуя твоята буза с моята голяма шлюз. Шлюза, да. Викат ми майна и отново съм с комбайна да ходя да върша новата нива, защото пак нещо на сила ми не му отива. Не знам как да го нарека, обаче пак знам, че съм плян. С рими съм го залял и отново съм се тръгнал, защото към него не съм се обърнал на ти. И ако искаш не ми говори, с теб не ми се спори. Отново пак караш някакви скъпи мотори. Ти си това, дето постоянно не спира да говори. Говоря ви за кисело брат, той е пълен обитак и не е от нашите хора, защото където го видя, там за него ще споря. Руси отбора, мега много луди хора, не влизам в спора, казах ви, видях се тератора и тук сега ще вляза и ще видите.